ще ви... Аз не искам да се подготвях двойно. Имаше вероятност да говоря в лоджите, че съм се подготвил с слайдове, много неща. И ще имате удоволствието да не се отваряте библията, ако искате даже, защото ще ги има стиховите, но който иска може да се следва библията, няма лошо. Аз съм за това църквата да идва с библии в ръце и с тетрадки, химикалки, хората да се водят записки и Бог да ми говори. Защото ако ти не си готов да запишеш нещата, които Бог ще ти говори, вероятно Бог да не ти говори. Харесвам този филм Да се приборим с великаните, повече са го гледали. И там, ако се срещате, това е възрастен мъж, който се молеше за учениците в училище. Отиди при треньора и имаха разговор и той каза, ще ти кажа една история. Двама фермери са молили на Бога за дъжд, обаче един е подготвил нивата си за дъжд, а другия само се молил без да подготви нивата си. На кого от двамата Бог ще отговори? И отговори на той, който се подготвил нивата си. Нали? Понякога ние мислим, че вярата е някаква мистика. Вярата ще свърши цялата работа и ние само ще стоим, нали, и ще казваме, че вярваме, то всичко ще стане така от само себе си. Но вярата не е мистика, вярата е закон. Той работи като закон, който Бог е дал. Вярата има принципи, по които работи и аз съм се посветил да изследвам принципите на това как работи вярата и това, до което съм стигнал, ще ви го споделя тая вечер. Така че вярвам да бъдем насърчени от Бог в тая посока, в темата за вярата. Вярата е много важна тема. Много важна, защото праведният чрез вяра ще живее, без вяра, казва книгата Евреи 11.6. Не е възможно да угодиш на Бога. Не е възможно. Което значи не се опитвай. Така че, как да имам вяра, която премества планини? Аз вярвам, че не може да имаме вяра, която премества планини, ако не сме християни и ако нямаме взаимоотношения с Господ Исус Христос за всяко нещо, през което преминаваме. Когато не съм извадил този стих, макар че той е стих, който всеки проповядва върху него за вяра, в книгата Марк 11.22-23 се казва, когато Исус отговори, как е тая смокиня е съхнала, когато той е прокле, как така се случи това, което се случи, Исус им преподаде урок на вяра, той казва, имайте вярата на Бога, в оригиналния гръцки. Имайте вярата на Бога. В Галатяни 2.20, когато се казва, че ние живеем чрез вярата в Божия Син, там е същия израз. Ние живеем чрез вярата на Божия Син. Така че ние живеем чрез вярата на Бог. Или Божия вид вяра е той, който работи само в нас и премества планини. Нашата вяра, човешка, емоционална, мисловна, не мести нищо. Просто само дига в ушилки, но няма резултат. Но резултата идва от когато ние използваме Божия вид вяра в нас. И по Божия начин, с Божията вяра, ние вярваме за нашите ситуации и за това, което Бог иска да вярваме. Така че как да вярвам с Божия вид вяра? Как да получа Божията вяра и чрез нея да вярвам? По същия начин ние обичаме Бога и обичаме хората около нас. С чия любов обичаш Бога и хората? Айде да те питам сега. Любовта, която... С Божията любов. Абсолютно. С нашата любов ще се огъним на първия завой. Нали? При първата трудност ще спрем. Обаче, когато обичаш с Неговата любов, се казва, че любовта е по-силна от смъртта. Еклесия, в Песен на песните. Божията любов няма... Не може да я спреш. Исус не може да бъде спрян да умре на кръста. Той никой не го изпираше, де. Само Петър се опита. Няма да отидеш, Исус. Бога се смени на тебе, нали? Не, никакъв случай. Исус стигна до края. Поради любовта си. Така че, съжалявам, че стиховите, които използвам, са малко за невярващи хора, но нека всеки да провери себе си, дали наистина уповава на Бога чрез тези стихове. В Псалми 115, 3 стих надолу, се казва... Нашия Бог е на небето и прави всичко, което му е угодно. Тия стихове ги имаш. Техните идоли, или хората, които не вярват в Бога, техните идоли са сребро и злато, направа на човешки ръце. Уста имат, но не говорят. Очи имат, но не виждат. Говорим за идолите на хората. И всичко, което не е Бог, на което вярват хората, е идол. Уши имат, но не чуват. Ноздри имат, но не миришат. Ръце имат, но не пипат. И нозе имат, но не ходят. Нито издават глас от гърлото си. Подобно на тях, на тези идоли, ще станат и онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Звучи ми като проклятие. Много зле. Подобно на тях. Имат ръце, не се движат. Имат крака, не могат да ходят. Уши, очи, нищо не работи. Подобно на тях ще станат тия, които уповават на тях или ги правят. Гледали ли сте Баба Ванка? Последните снимки. Тя точно изпълнява този стих. Буквално си изгубила очите, почти разсъдъка, защото служи на демони и на идоли. И не можеш да служиш на дявола и да си благословен.
до края на живота си. Има момент, до когато си благословен, поне външно, но всъщност дявола убива тия, които му служат. Те убият се. И се казва, накрая завършва, аз съм, до тук съм спрял, Израилю, уповавай на Господа. Амин. Така че, върху кого слагаш вярата си, определя до къде ще стигне живота ти. В зло или в добро ще се развият нещата с тебе или с мене. Зависи на кого вярваш. Вярата не е просто да си вярваш в нещо, а тя е върху, ние слагаме върху някого, върху личност. И в Йоан 5 глава, 1 Йоан 5 глава, 4 стих се казва, защото всичко, което е родено от Бога, или всеки, който е роден от Бога, всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И това е победата, която е победила света, нашата вяра. И кой е побеждава света, ако не този, който вярва, че Исус е Божия син? Ето е първата стъпка, за да имаме Божия вид вяра и да бъдем победители в този свят, е да вярваме, че Исус е Божия син. Звучи много лесно, все едно за бебите, обаче точно това е основата на нашата вяра. Аз вярвам, че Исус е Божия син, изпратен за мен да умре. Аз вярвам, че Исус умря на кръста, че възкръсна в третия ден и сега е жив и се моли за мене. Това са основни неща, обаче без които вярата ще се разпадне. И ние спускаме основните неща, след като станем християни. Ставаме християни чрез вяра в Бога и после спочнем да живеем без вяра. Защото вече сме християни, нали? Сега си за колата ти тръгнала по първа, втора, трета, пета и после вече пускаш по инерция и почваш да се буташ сам до края на живота. И точно това правят някои християни. Спират да вярват на Бога за елементарни, за основните неща, които Бог казва, че са основата на вярата. Основата на вярата е Господ Исус Христос. Ние вярваме в Него и в това, което е Той за нас и е направил за нас. Първото условие да имаме победоносна вяра е да вярваме, че Исус е Божия син, умрял за греховете ни. Някой казват, аз вече го вярвам това, какво да правя от сега нататък. Те, които са го приели вече, като нас, трябва да продължим да почитаме Исус всеки ден, във всяка област от живота си, че е нашият Спасител и нашият Господ, Господ Господар. Всеки ден. О, нуждая се от изцеление, нуждая се от помощ. Исус е твой Спасител, просто приеми спасението му за днеска. Казва се, днес е благоприятно време, днес е спасителен ден. Кой го дава това спасение всеки ден? Исус. И не само спасение за греховете, спасение от всичко, от което се нуждаеш да бъдеш спасен и освободен. Исус е Спасителят за тебе и за мене всеки ден. И това основата на нашата вяра, разберете го. Не си мислим, че някаква мистика. Основата на нашата вяра е всеки ден да вярваш това, което си приял Исус. Както си го приял, така да го вярваш, че е за тебе всеки ден от живота ни. Има такъв стих, както сте приели Христос, така и ходите в Него. В Колосяни мисля, че беше. Както си го приял, така и продължавай да вярваш, че е Той за тебе всеки ден. Това е живото взаимоотношение с Него. И в книгата Римляни 8 глава, 13 стих, значи принципът, който искам да открием в тези стихове сега е, че Той, който направим най-важен за живота си всеки ден, ще определи посоката и края дали ще бъде добър или лош за нас. В кого? Ние може да казваме какво си искаме, че вярваме, но въпросът е кой наистина е най-важен за нас. И това е много лесно да се види. Кога стане напечено, към кого се обръщаш за помощ? На кого се доверяваш? Аз вярвам на Бога, ама наистина ли му се доверяваш? Ако му се доверяваш, защо се притесняваш тогава? Притеснението доказва, че аз или ти не му се доверяваме на 100%. И въпросът е как да му се доверяваме, без да се притесняваме, след като сме му се доверили. Това е истинската вяра. Тя не се притеснява. В нея няма притеснение. Исус каза, не бой се, спри да се боиш, само вярвай. Докато ни се страхуваме, вярата е мъртва, тя не работи. Или вярваш, или се страхуваш. Не можеш да ги умешаш и двете и да се получи някакъв микс. Полувяра, полусъмнение, полустрях. Невъзможно. Затова много християни не получават от Бога, някои умират даже от болести, защото постоянно се борят между вяра и съмнение. Яков казва, ако си по този начин колеблив си като морските вълни, няма да получиш нищо от Бога. Яков го казва в първа глава, 5 или 6 стих. И Бог много пъти ми е говорил с този стих. Спри да се колебаеш. Довери ми се изцяло. Няма да получиш нищо. Не, че аз не искам да получиш, ама ти ма спираш да го получиш, като имаш колеблива вяра. Малка вяра. Някой казва, аз искрено вярвам, ма твоята вяра е толкова малка, а Бог се нуждае от цялото сърце да е изпълнено с вяра в Него, а не просто 10%. И аз вярвам, че вярата е растяща и градяща, ще видим малко по-късно. Вярата не е просто изведнъж получаваш и всичко окей. Тя расте от семе, както си говорихме с Цеци, че понякога вярата отнема време, докато стигне до плод. Посяваш едно дърво, представи си, че го посяваш от семка. Сега повечето вземат готови овощи и ги засяват, нали? Които са горе-долу вече готови за хванат. Но представи си, посяваш една семка, един жълът. И го поливаш. Чувал съм за такива палми, които ги поливат, посяват ги и слагат
даже някакви тежки нещата, как ще тя да пусне корени дълбоко в земята, 5-6 години, въобще нищо не се показва. Обаче хората там поливат. Защото там, където са тия палми, има много силни ветрове и бури. И ако тя е с много малък корен, бурата ще изкорени. И после след 5-та година махат този камък, който са сложили, и тя за няколко месеца стига до няколко метра височина. Много бързо хваща нагоре. Обаче коренът е толкова дълбок, почти колкото е висока, коренът е толкова надолу. Да не е повече. На този вид палми. Сега не знам как се казват. И когато дойде бурата, тя се огъва и ляга на земята, обаче после пак става. Има корен, който я държи. Така че понякога нашата вяра се вкоренява, закопава се. И ти я поливаш, обаче гледаш на повърхността, няма никой. И хората ти казват, може ти много вярваш, пък няма никой на повърхността. Няма проявление. Обаче, Бог има време, когато казва, ай сега да махнем това, което достатъчно дълба надолу, достатъчно стихове изповяда, достатъчно имаш укрепяваш себе си във вяра, в увереност. Сега ще има проявление вече. И това проявление ще дойде, и когато дойде бурата, ти няма да, както някои хора вярва за изцеление и Бог го изцерява, и той хваща пътя от в света. Или вярва за по-хубава работа, получава е, няма корен, както казва притчата за сеяча. Превременна, вярата е превременна, няма корен. И когато настане напас и гонение, човека просто изчезва. Или изпуска вярата си, отказва се от нея и казва, не, това дед го вярвах, сбърках, съжалявам. Нищо общо нямам с това, което вярвах. И се отрича от вярата си и от Бога по този начин. И тук се казва, онези, които живеят според грешната природа, дай следващия. Онези, които живеят според грешната си природа, ще умрат. Не е добра новина, обаче. Казва го апостол Павел. Онези, които чрез духа умъртвяват греховните си желания, ще живеят. Защото истинските Божия деца са онези, които са ръководени от Божия дух. Вие приехте не духа, който ви прави роби, и отново ви кара да се страхувате. Значи страха е дух. Хващате ли го? Аз чак сега го видях. А духа, който ви прави Божия деца, и чрез него викаме Аба, или татенци. Аба отче тук. Ама, знаете, че в оригинала е Аба. Аба, не. Така че, ние не сме приели дух на страх, а сме приели дух на вяра. Святия дух е дух на вяра в нас. По-късно ще ви прочете и този стих, който говори, че вярата е дух. Ще го видите. Между другото, тя е част от плодовете на духа. Вяра или вярност. Тя излизат от един същи корен. Така че вярата ни зависи от това, кого сме приели за авторитет и кого следваме ежедневно. И, много важно, кого слагаме след да, но. Аз вярвам, но ти знаеш. По-добре кажи, да, притеснявам се, но моя Бог е на моя страна. Кого слагаш след ното, когато имаш съмнение? Това е важно. Първо слагаш вярата си и после съмнението си, или първо слагаш съмнението си и после вярата си. По-добре да е втория вариант. Най-добре е да няма, да е само вяра, обаче по-добре, кажи, бе, не се чувствам добре. Как се боли ма главата и така цяла седмица ма боли тая глава. Но, аз вярвам и казваш какво вярваш. И това е по-добре. Това е по-добре. Сега, по-добре да кажеш, аз вярвам, че трябва да сме реални. Като боли глава, кажи, боли ма глава, по-толкова. Няма, това не е грях, че да боли глава. Или пък ще останам без пари. Не е грях. Всеки изпада в трудности. И Исус казва, света ще имате скръб. Което нормално е. Дързайте обаче, каза, аз победих света. Така че спокойно в тази скръп имате победа. То искам да ви насърча. Думи на Исус. Вярата, която достига до победа, започва с това Исус да бъде прият от нас като свой Господ в живота ни. Второто условие, че вярата идва, значи първото условие е Исус трябва да бъде твой Господар, твой Спасител. Без това вярата... Между другото, знаете ли как сме станали християни? Бог ни е дал вяра за спасение. Това не е просто нашата си вяра в Бога. Божията благодат е слязва върху нас и в нас е попаднал чрез Словото, което някой ти е говорил за Исус. Някой ти е казал, Исус е Господ, Исус те обича. Семенце, туп, попада тука, Божия вид вяра чрез семето се разтваря. Представете си на капсула. Хапче, което пиеш, да речем, като капсула, то се разтваря, влиза в кръвта и започва да произвежда нещо. И да се справя с бацилите. Така че Бог ни е дал вяра да се спасим. Това е спасителна вяра. Тя е дар от Бога, тя не е, защото ти или аз сме станали много, сме събразумили и ни дошъл акъла. Не, това е дар от Бога. Вярата за спасение е дар от Бога. Ами как тогава идва вярата за изцеление? По същия начин. Тя е дар от Бога, обаче трябва да я приемеш. И как я приемаме? Чрез Словото. Словото в себе си, Словото е всъщност това, с което Бог вкара в нас,
себе си и вярата. По-точно, вяра, с което той разпава в нас вяра. Ще видим малко по-късно за какво слово става дума. Сега, взаимоотношенията ни с Исус Христос всеки ден са ключови за това нашата вяра да расте нагоре. Малко по-късно ще видим, че всеки вярващ има вяра. Няма вярваш без вяра. Има мярка вяра от Бога. Всеки вярваш има мярка вяра, която е основна, за да можеш да живее в победа. Разбира се, тази вяра трябва да расте, но ти имаш вяра, за да можеш да следваш Исус и да живееш победоносно. Исус каза, ако имаш само колкото синапено зърно, толкова малка вяра, но използваш. Толкова малка вяра, но използваш тая вяра, според законите, по която тя работи. Кажеш на тая планина. Използваш вярата. Не просто се хвалиш с вярата, но използваш. Караш вярата да работи. Може да преместиш планини. И това са думи на Исус, хора, не са думи на някой харизматичен проповедник. Измислени. Затова и ние, като сме заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека да отхвърлим всяко бреме, грехи, който лесно ни оплита, и нека да тичаме с издръжливост поставеното пред нас поприще, като гледаме на Исус, говорим за взаимоотношенията ни с Исус като извор на вяра, като гледаме на Исус, начинателят и завършителят на нашата вяра, не на нашата любов, не на нашата святост, на нашата вяра. Исус се интересува от това да ходиш в вяра. Ако имаш вяра, ти ще имаш и святост, ще имаш и любов и всичко останало, защото с вяра се приема всичко. Без вяра е сега някой да му дрежат ръцете. Нищо не може да приеме. Сяда на масата и има всичко сложено, обаче човека не може да вземе нищо, защото няма скоро, няма скоро да го вземе, да се го сложи в устата. Така че вярата е протегната ръка, с която ние вземаме от Бога и може да имаме в живота си. И тук се казва да гледаме на Исус, който прави нашата вяра да стартира. За всяко нещо ние се нуждаем от Слово от Бога, за да може да имаш вяра. И тая вяра преминава от начинание до завършване. Има период, който не всеки път е един и същи. Понякога за някои неща веднага получаваме отговор, понякога по-дълго, понякога цял живот чакаме и чакаме накрая, преди да умрем, ще го получим. Понякога умираме във вяра и след нас този човек, за който сме се молили, се спасява. Има и такива случаи. В книгата Евреи се казва, че някой умряха във вяра, без да видят обещанията. Обаче, аз съм свалям шапка на тия хора. Аз искам да съм като тях. Дори да не видя всички Божи обещания, аз искам да умра във вяра, че Бог има за мене. И те са ми подарени в Исус. Така че, по-добре умри болен във вяра, отколкото цял живот да живееш в съмнение и да не бъде, нали? Никой да не умира болен. Но вярвай до дупка, вярвай до последно. Не се отказвай, когато стане трудно. Ако знаеш това, което се молиш, е правилното нещо. И Бог го одобрява. Така че Исус е начинателя и усъвършителен, или пък в този превод се казва завършителя на нашата вяра. Когато завършиш нещо, ти вече виждаш плода. Построяваш къща и влизаш да живееш в нея. Ремонтираш се колата и вече можеш да я караш. Ей, Панчо, сега ще сменя гумите. Нали? Вече може да те спират полицаите спокойно, без да се притесняват, че ще трябва да го убират. Така че, когато завършиш нещо, ти можеш да го ползваш. Когато Бог завърши нещо в нас, той може да ни използва по-пълноценно. Ти си по-пълноценен на Бога, когато си благословен, когато си изцерен, отколкото когато си болен и си просто на ръба на, нали, на нещо си там. Ние сме пълноценни благословения. Разбирате ли го? Благословението ни не е само цел за нас, а т.е. да можем да бъдем по-благословени, по-използвани и по-продуктивни за Бога. Яков казва, ако някой брат дойде при тебе и е гладен, и ти само му говориш приказки, а не го нахраниш, твоята вяра е нищо. Нали? Твоята вяра е въздух под налягане. Обаче, за да го нахраня, аз трябва да имам нещо в този хладилник. Нали? Аз трябва да имам нещо. А представете си, че аз живея постоянно само с хляб и кисело мляко. И моите деца го отуват да ни бъде. Той ноги те имаме. С вяра го казах, моите деца. Моята жена ще ме бие, момче. И ми идваш на гости и кажеш, стърваха в автобуса. Кой ще ме нахраниш? Нищо. Ще постим днес. Ще търсим Бога. Не че е лошо да постиш, но когато човек е гладен, по-добре го нахрани. И за да можеш да го нахраниш, трябва ти да имаш храна. Ти да си благословен. И аз имам предвид това да имаш, за да можеш да благославяш хората, които са около тебе, когато са в нужда. И затова ти си по-полезен на Бога, когато си човек, който има завършена вяра в определени неща. И постоянно стигаш до завършване на това, което вярваш. А не само започваш, както аз много пъти. Почвам да вярвам нещо и като стане напечено, спирам. И казвам, да, това не работи. Ще почна да вярвам друго нещо. Нямам постоянство във вярата до резултат. Третото условие, извинявайте, в Римляни 12.3, не знам дали съм говорил, се казва, че защото чрез дадената ми благодат казвам на всеки един от вас,
да не мисли по-високо, отколкото трябва да мисли, аз да внимава и да е разумен според мярката на вярата, която Бог е разпределил на всеки. Вижте, тук се казва на всеки. Всеки има мярка вяра, който е приел Исус. Всеки има мярка вяра. Аз нямам вяра в Бога. Значи не си спасен, ако ми го казваш това нещо. Но ако си християнин, според този стих, ти имаш мярка, която Бог ти е дал на вяра. И аз. Това е важно. Така че не ми казвайте, че нямате вяра в Бога. Това е лъжа. Или ти си прав, или Бог лъжи. Или обратното. Добре, третото условие. Първото беше да се приел Исус, второто да имаш взаимоотношение с Исус, да го слушаш. Третото е, че когато го слушаме, вярата се ражда чрез откровение. Или вярата е откровение, което се чува от Бога. И то е станало или осветляване на определен стих, определена истина. Откровението, знаете кое е? Откровението е нещо, което съществува, но ти не го виждаш в момента, че съществува. И знаеш, някой ти го открива, след едно тук има 20 лева. И аз си говоря, и тия пари са за тебе. И ти не знаеш, че са за тебе, докато аз не ти ги покажа. И ти кажа, това е за тебе. Сега аз мога ти го покажа, да кажа, еги 20 лева. Обаче, когато ти кажа, те са за тебе, тогава ти вече получаваш увереност, идваш и си ги вземаш. Или пък нещо друго. Така че Бог държи в Исус и в Неговата жертва има, казва се, че в Исус са скрити всички съкровища на премъдрост и знание. В Исус. В Исус има скрито твоето изцеление и всичко, от което се нуждаеш за целия си живот. Обаче, що тогава го нямаме в живота си? Трябва откровение. Трябва Бог да осветлява и да открива. Обаче, кога го прави? Когато някой стои пред Него, има взаимоотношение на почет и респект. И се казва, че интимното благоволение на Бога е с тези, които му се боят. И той ще им покаже завета си. Халелуя. И точно ще стигнем до там. Аз малко се прибавям с стиховете, защото тук се казва, че вижте как идва откровението. Това от притчата за сеяча, когато учениците го запитаха, абе, не разбрахме тези неща, ще ни ги обясниш ли? И тогава Исус им казва, на вас е дадено да познаете. Или аз съм сложил в скоби да имате откровение. Тайните на Божието царство, а на онези външните, или те, които ни вярват в мене, идват само за сира, нали? Всичко се дава с притчи. Така че откровението, тайните за Божието царство са за тези, които са ученици на Исус. Които стоят пред нозете на Исус и слушат, както Мария слушаше, когато Исус беше в тях. И тя съм сигурен, че в този ден получи откровение за Божието царство. Сигурен съм. Марта нищо не получи. Получи само болечия кръст отново в четане, нали? Накрая. Може би. Но когато стоиш пред нозете на Исус и слушаш, и слушайки слушаш, може би Бог ще говори и той Бог не си пелее думите, те просто ти говори. Той ти говори за неща, които те интересуват. Или по-точно, които той знае, че са важни за тебе и иска да оправи неща в живота ти. Той ще ти каже какво да правиш с тези неща. Или пък за някой човек, на който иска да послужиш. Но ти ще получиш откровение какво да правиш. Слушах една история за един пастор. Искал да скупи сграда за църквата и имал една сграда, която се продавала в града му. Един мол, който се продава. Просто сградата се продава. Обаче, понеже бил чернокож, това е съвременна история. И те казали, не, няма чернокож, няма да притежава този мол. Забрави. И съветниците на кмета направили, изкривили така закона, че по някакъв начин той да не може да купи този мол. Обаче човека има голяма църква. И казал, не, аз тази сграда, Бог ми говори, тя е за мене. Така че почнал да се моля, да пита Бога, какво да прави Господи? И Бог му дал стратегия и му казал, напиши тези неща и ги прочети на кмета. Говорим за Чикаго. За този град. И той казал, добре, yes, sir, нали, отшъл. Те не искали да му дадат среща с кмета, обаче той е настоял. Аз като гражданин на този град имам правото да се видя с него. И смисля, че става дума за някои от кварталите. Не точно града. И той отшъл при кмета и му казал, кмете, така и така. Бог ми говори, взел да му чете. И снъж кметът прибледнял. Той казва, просто лицето му стана като на мъртвец. Просто Бог го докоснал, го стреснал, не знам какво го направил. Обаче кмета веднага взел да се извинява и аз не знаех, че моите съветници зад гърба ми са издали тези закони и започнал да върти телефони. И следващата вечер вече хората са били в сградата и тя е била тяхна. Но този човек има време и е чул от Бога и е направил това, което Бог му е казал. Това е важно, да направиш това, което Исус ти каже. И само това. Нищо повече, нищо по-малко. Ако сме толкова семпли в покорството, смисъл, без да го украсяваме, и нещата ще станат. Днеска Мила ни сподели нещо, което беше малко негативно. То не е негативно, ама много кофти такова. А тя вика, имам един братовчет, за който последно време Бог ми слага в ума да мисля да се моля. И тя планирала да се прибере да го посети. Той е невярващ човек. Да му говори за Исус, така.
Обаче, вчера ли, кога са обадили, човека починал. И тя просто ви казва, аз осъзнах, че просто Бог ми даде шанс аз да му се обадя. Обаче аз отварях и вярвам, че когато Бог ти даде някого на сърце, то не е случайно да се молиш или да го видиш. Просто веднага реагирай. Защото това не е случайно. Може би този човек отива към ада и след няколко дена ще е мъртъв. И трябва да сме покорни на Божиите импулси в нас, на импулсите на Святия Дух. Понякога Бог ни говори с глас, но ни дава импулс. Просто сънуваш някой човек. Или пък изнъж някой ти изнъж се връща в съзнанието и мислиш за него цял ден и знаеш защо мислиш за този човек, но той ти е факъла, обади му се, питай го как си, мога ли да ти да се моля за тебе. И това не са случайни импулси, които получаваме от Святия Дух. Те са за да може да послужим на този човек. И какво представлява откровението? Ай, извинявайте. Матей 4:11. Така, следващия стих. 12. Така че гледащи, той казва, на тях се дава с притчи, така че гледащи да не виждат и слушащи да слушат, а да не разбират. Или да не получат откровение, да не би да се обърнат и да им се прости грехът. Остави този стих. Значи вижте как идва откровението. Гледащи в словото, ние виждаме какво Бог всъщност иска да ни каже. Второто, обръщам стиха обратно. Слушащи, може да чуем гласа на... Слушаме пастора, обаче всъщност чуваме гласа на Святия Дух чрез гласа на пастора. И разбираме за какво става дума. И това ни кара да се обърнем. Или ние реагираме на словото, което е станало живот в нас. Ние се обръщаме и в случая греха им се прощава, но може да бъде изцерение или може да бъде каквото и да е било като отговор от Бога. Но първо има слушане, гледане, осъзнаване, реакция, обръщане. Правиш това, което Бог ти дава в това слово да направиш като условия. И после идва Божия резултат. Това е много важно, как идва откровението от Бога. Защото той казва, защото тия хора не го получават, но точно обратният принцип е как хората го получават. Така че, когато се сказва тия неща, ако го обърнеш на обратно, е точно така, както пък получаваме откровението. Гледащи, слушащи, разбиращи. И когато се говори за добрата почва, се казва, тия, които са добра почва, са тия, които слушат словото, приемат го и дават плод или реагират на това, което се приели с действия. От другите евангелия се казва, приемат го в искрено и добро сърце. Това е важно, какво сърце приемаме словото. Искрено и добро. И реагираме, действаме според това, което сме приели и даваме плод. Така че слушат, приемат, действат или дават плод. Но в искрено и добро сърце. Добре, откровението ни прави да виждаме това, което Бог прави за нас, да чуваме гласа му и да разбираме какво Бог изисква от нас и после да се обърнем и да действаме според словото. Ще ви дам един пример, който всички ви знаете, тревяляне. Една история от Стария Завет. Елисей и неговия слуга. Града е обкръжен, дай следващия стих. И Елисей вижда, има откровение за ситуацията, слугата му няма откровение, не вижда. Вижда само в естествения свят. И това е в Стария Завет, хора. Ние сме в по-добрия завет. Така че, ако това тук се е случило, може да се случва и за нас. На сутринта, когато слугата Божия човек стана и излезе, ето войска с коне и колесници, беше обградила града и слугите му казаха, и слугата му каза, значи слугата на Елисей, ах, господарю мой, какво ще правим? Не знам някой от вас дали го е казал скоро на Бога. Какво ще правим сега? Ах, господарю мой, какво ще правим? А той в отговор му каза, не бой се, защото онези, които са с нас, са повече от онези, които са против тях. Сега това беше логос. Това не беше, за слугата беше просто думи. Това, тие, които са с нас, са повече. Както ние си четем, по-велик е той, който е в нас, ама това са само думи. Трябва някой да ги освети. Трябва Бог да ги освети, тия станат живот за нас, че да ги повярваме. Най-следващия стих. И Елисей се помоли на Господа и се каза, Господи, моля те, отвори му очите, за да види. Страхотно. И Господ отвори очите на слугата и той видя. И ето хълма беше пълен с огнени колесници, коне и колесници около Елисей. Така че битката беше предрешена. В смисъл, беше решена предварително. Обаче, в духовния свят, в естествения свят, точно обратното изглеждаш. И по същия начин е с твоя живот. В духовния свят, ти си мислиш, че тяло е по-силен, ама той не е. Ангелите на Бога, могъщи същества, ти служат, те са около тебе и чакат да говориш думите на Бога. Така че да действа според вярата ти. Демоните също се навъртат и чакат да кажеш някой дума на неверие, съмнение и да отвориш сърцето си в страх и безпокойство, за да имат легалното право да избутат ангелите, да кажат, видя ли какво каза?
Той ми даде разрешение с думите си. Така че аз ще го разболея. И ще го направя по-болен даже, защото той каза, че цяла седмица ще стои на легло. Така че една седмица имам правото да го мачкам. Ма така е, хора. Смърт и живот има в силата на езика. С езика си ти отваряш врата за Бога или за дявола. Не са мои думи. Своето го казва. Така че в този случай слугата беше успокоен не само от думите, а и от това, което видя. Вярата вижда. Вярата не е сляпа. Вярата вижда. Вярата има очи. И не говоря за нашите естествени очи, а вярата вижда през духовните очи. Така че, когато Бог говори на Авраам, той му каза, погледни небето, виж пясъка. И Авраам започна да вижда. Той почна да си мечтае. Смени си името и постоянно казваше, приятел ми, Авраам. Хората, ти от ли си, нали беше Авраам? Сега пак Авраам, отец на множество народи. Но той виждаше, с вяра той говореше. Моето име е отец на много народи. И той растеше във вяра. Той растеше, гледаше звездите и каже, толкова Бог каже, ще бъде моето потомство. И неговата вяра имаше някакъв растеж. Така че апостол Павел се молим, само че стиха е по-нататъка, аз ще ви го напомня само, после ще го прескочим. В Ефесяни 1 глава 17 стих, във връзка с този стих става дума, той казва, аз се моля Бог, Отец, да ви даде дух на мъдрост и откровение, за да го познаете и да просветли очите на сърцата ви, за да може да познаете. И там се изборяват неща. И ако се молим повече с тази молитва, мисля, че няма да се молим толкова много всъщност за други неща. Много лесно ще виждаме нещата, след като имаме отворени духовни очи. Просто ти ще виждаш нещата и няма даже да се молиш. Само ще говориш това, което Бог говори за твоята ситуация и нещата ще стават. Вижте, Исус не реши всички проблеми на хората чрез молитва. Имаше места, за които той не се моля, само говори. Отиди каза, Лазар е излез. Той ни каза, Господи, аз те моля сега, когато кажа Лазар е излез. Той каза, Господи, аз знам, че ти ме чуваш, той се помоли заради хората. Но когато говори на проблема, той говори на проблема, той не се моли. Така че, когато имаме виждане какво Бог прави за нашата ситуация и ние просто го кажем същото, което Бог казва за нашата ситуация, тогава нещата стават. Но докато стигнем до тук, трябва време с Бога и приемане от Бога. Амин, с разбиращо сърце. Добре, още малко. Как Исус зависеше от откровението на своят баща, за да може да служи на хората? Иоанн 5:9. Дай нататък. Върни. Върни този стих, аз го изтървах. Значи тук може да видим как един сляв човек, който може само да чува, да чува гласа на Исус, получи чудото си. И вижте сега, той се каза, че намазал очите му със скал и му рече. Значи той чу гласа на Исус. Той чу ремата от Бога. Исус лично му говори в ушите. Не го видя, обаче го чу. Много пъти няма да видим нищо от Бога, обаче ще чуем гласа му лично. И какво каза? Иди, уми се в капалната Силона, и което значи пратен. И така, сега, че човека стана, представете си целият ткал. Не само очите, аз предполагам, че просто и надолу лицето му се е омазал. И е питал, къде е капалната, нали, насочете ма към капалната. Отишъл е там, умил се, той просто се поклони на словото, нищо повече ни направи. Даже нямаше и някаква библейска вяра, не познаваше даже Исус, кой е Исус. Обаче, сътрудили, отиди уми се и дойде и прогледна. Дойде прогледнал. Това е много семпъл начин, по който понякога Бог ти казва едно нещо. Иди напред това. Ама Господи, после какво ще стане, като го направя? Ми Бог ти казва, като много питаш, няма ти кажа. А ако не ми кажеш, няма да го направя. И точно там се проваляваме във вярата. Искаме всичко Бог да ни обясни. А Бог всъщност иска да ни каже само някои неща. И да види колко му се доверяваме. Нали? Петър е ела при мене. Петър ни каза, ама дали ще потъна, а? Никога не съм ходил по вода. Исус е сигурен ли си? Исус? Петър ни приговаря, той каза, окей, скачам. И тръгна да ходи, и може да потъна малко, обаче това въобще за мен се беше победа за Петър. Че въобще тръгна по водата. За мен това е страхотно. Сваля му шапка на Петър за смелостта. И понякога ни само ще чуем нещо, което Бог ще ни каже. И Бог чака да го изпълним. Като го изпълним, нищо. Може да се молиш да постиш за същия проблем, докато не изпълниш условието. Между другото, условията на Бога понякога са в определена зона от време. Като изпустим това време, вече каквото да правиш, да свършим. Все едно, представете си Моисей. Вчера гледахме он един принца на Египет, пускай го на младежите. Анимацията. Бог му казва, простри жезъла си и Моисей си едно да проговаря. Нека да посте 40 дена. И Бог казва, не, ако сега не го направиш, дигам си облака и фараона смачква.
Сега е времето. Или сега зеле морето, или просто забрави. Представяш ли се? Моисей да преговаря на Бога 10 дена, дали ще стане нещо, ако се прострежи зала. Моисей реагира веднага, удари водата и казва, раздели се червено море и Бог се намеси. Така че вярата ни понякога е в определено време, което трябва да се действа. И след това вече не работи, няма годност за някои неща. Как Исус ходеше в Откровение от Отец? Иоанн 5:19. Не е предния. Казва се, тогава Исус им каза, истина, истина ви казвам. Сега, знаете, когато Исус каза, истина, истина ви казвам, това е сериозно изказване. И вид не съм етап, казвам ви нещо много сериозно. Даже в оригинала се казва, амин, амин, на мястото истина, истина ви казвам. Синът не може. Искаш да кажеш, Исус не може да прави всичко. Ми да, тук Исус го каза. И Синът не може да върши от само себе си нищо, освен това, което вижда, има откровение, вижда. Да върши Отец, защото това, което Той върши, същото върши и Синът. Защото Отец обича Сина и му показва, или му дава откровение, открива му лично всичко, което сам върши и ще му показва и по-големи дела от тези, за да се чуете вие. Защо Исус не изцели всички хора? Точно заради тази причина, защото Той видя Отец, кого Исус трябваше да изцели. И Той изцели само тия хора, които говорят за специалните посещения. Нали? Исус стои в там с Бартимей, да речем, влезе в Ерихон, не се казва, че изцери някого, излезе, Бартимей го подгони, нали? Той изцери Бартимей. Аз вярвам за тези случаи, не се изборява, че всички тези множества, които отиваха при него, той ги изцери всичките, обаче, вижте, имаше хора, при които Исус отиде. Това е важно. В капалната Исус отиде и само по един човек, защото беше видял предварително от Отец, че трябва само на този човек да послужи. Така че, понякога, сякаш в очите на хората ще изглеждаме като сякаш не ти пука за мене. Що не се молиш за мене? Аз мога да се моля, обаче аз искам да служа само на хората. Звучи малко гадно, обаче ти имаш помазание, което работи само когато вършиш Божията воля в молитва. Помазание в молитва. И аз вярвам, че ние трябва да сме внимателни. Не да ни се молим. Разбира се, моли се за този човек, но искам да ти кажа, че ако в същото време Бог те е накарал да отидеш на друго място да се моли за някой друг човек, а ти просто си правиш каквото си искаш, едва ли твоята молитва ще работи? Или моите? И вярвам, че нашата молитва работи в покорство на Святия Дух. И помазанието се освобождава, когато се молим, сме видяли от Бога и го правим по Неговия начин. Съгласни ли сте? Да. Аз така просто го виждам, Исус го казва за себе си. Каквото Той ми показва, това го върша по същия начин. И аз не мога да направя от само себе си нищо. Някои вярващи хора са по-големи вярващи от Исус в този случай. Ти казват, ще се оправим бе. Той е Бог, нали, Той е с нас. Чакай малко. Откъде си сигурен, че Бог се стига в тази ситуация? Ми ако вършиш някакъв грях, как ще стига Бог? Бог не се намесва в тези неща. Бог ще ти помогне да се покаеш, нали, ще даде покаяние, ама няма да те благослови в това нещо. И трябва сме самоволни в това да нашата увереност идва от това да сме чули от Бога. А не от това, що сме много вярващи и всичко е възможно за това, който вярва. Нали? И давай газ до ламарината. Аз не вярвам в този вид вяра. Нали? Има такива дет го вярват, ама аз вярвам точно в този стих, начинът по който Исус го казва. И завършвам с 5 много кратки изказвания, такива стъпчици, за които повече са като атмосфера, в която вярата ни расте. 5 неща, които са важни за живота ни. Вяра, да имаме вяра, която премества в планини. Значи основното от тук е да познаваме Исус лично и да имаме време, през което да чуваме от Него и после това, което сме чули, да се покоряваме на Словото. И сега 5, чай да ми дали са 5, 1, 2, 3, 4, 5 са, да. 5 неща, които аз съм извадил, нали, като важни за добрия климат на Словото, на вярата ни да расте. Първото нещо е да познаваме Божието Слово. Много пъти Бог ми е говорил, докато си ходя по улицата и отивам до магазина, и Бог ми напомня някой стих и почва да ми дава да го осветлява, и стихът става жив за мене. Но аз вече съм го складирал в ума си, в духа си. Така че Бог работи обикновено с това, което вече си вкарал в духа си, като свол. Защото Той е там. И ти си го като кравата, нали, преживеш го. От време на време изповядваш го, то нищо не работи, обаче ти пак го изповядваш. То става по-реално за тебе. И изведнъж Бог казва, я пак си го изповядай този стих. Искам да ти го обясня. И изведнъж той става жив за тебе. Но е важно да има тук складирано, да наизостяваме словото, да наизостяваш стихове на Исус. Знаеш ли как най-лесно се наизостява стихове на Исус? Мога да ви дам на рецепта. Поне за мен работи.
молиш се върху стиховете, просто ги говориш. Говориш ги. Примерно отваряш си книгата, особено посланието. Ефесяни. Благословен да бъде Бог и отец на нашия Господ Исус Христос. И ти го ще кажеш, Господи, аз те благославям, ти си благословен, ти си моя Господ, Господ на Исус Христос, който си ме благословил в Христос със всяко духовно благословение. И обръщаш стиха за себе си. А може и да го четеш както си е. Но по този начин можеш да заучаваш цели глави на Исус, като се молиш върху тези стихове и ги изповядваш за себе си. Това е най-добрият начин да се молиш чрез Словото на Бога. И хем да изучаваш Словото, хем, значи не можеш да сбъркаш, като се молиш според Божието Слово. И хем Словото изгражда вяра в теб, докато се молиш по този начин. Така че, когато имате специфичен проблем, ако имате компютър или пък конкорданс, намери стиховете, които покриват този проблем. Някой беше казал, не идвай при Бога с нуждата си, а с обещанието, което покрива проблема ти. И тогава Бог е заинтересован да ти помогне. Нали? Не да му ревеш там и аз ще постя и да покажа на Бог колко много страдам. Ще постя най-малко 3 дена. Нали? Без вода, без нищо. И какво като постиш? Ако не отидеш при Бога във време на поста с обещанието му, просто постът ще бъде само гладуване и нищо повече. Аз съм имал такива постове. И два ми чакам да завърши и се намахвам с ядене и казвам, за какво гладувах? Никаква полза, нали? Поне да вярвах нещо. Сериозно аз. При мен и цеци постовете се отразяват лошо на физиката, нали? Отслабва ми повече, отколкото трябва. Не. Къде поедиш? Кога риска съм отекла? В Талена. Така. Значи, да познаваме Божието Слово. Второто нещо. Да се изпълваме със Святия Дух. Има много книжници и фарисеи съвремени, които могат да цитират стихове колкото си искат. Обаче го няма духа в тях. Те само осъждат, стрелят на месо, особено в Фейсбук. Мога да видите стрелба там, брат, че Третата световна война се получава. Някой нещо направил, което е малко съмнително и всички почват да го кастрят, да го трепят, да го убиват. Вместо да го благославят или пък просто да се поговорят с него в съобщенията му личните и да му кажат какво мислят, не на обществено. Да сме изпълнени със Святия Дух. И ето тук идва стиха за вярата, че духът, вярата е Дух. 2 Коринтияни 4.13. А като имаме един и същ Дух на вяра. Кеф има този стих. Както е писано, повярвах, това е цитат в Стария Завет. За това и говорих. То понеже ние вярваме, за това и говорим. Ето го един от законите на вярата. Вярата говори. Както и страха говори. Когато се страхуваш, ти говориш, какво се страхуваш. Когато се безпокоиш, когато те питам как си и ти говориш, за какво се безпокоиш. И това е нормално. Само че християните правят една голяма грешка. Че те не говорят това, което вярват. Защото се притесняват, какво ще кажат хората, ако те говорят вярата си. Особено не вярващи хора, особено твоите майка и баща. Как си? Мълчиш. Добре ли си? Да е тъпо ли нещо? Гладен ли си? Какво си? И ако ти му кажеш, абе, минавам през трудности, обаче благодаря на Бога, всичко ще се оправи. За тях това значи, мале, сина ми много е. Що с Бога се оправда? Аз те, баща ми ме пита, как си? Аз съм в някаква криза, ти казвам, вече ще пукна. Обаче как да му кажа, супер зле съм, нали? Той хептен ще стане зле и той. И аз му казвам, бе, ще се оправим, нали? С Божията помощ всичко ще се дойде на място. Лъже ли? Не го лъже. Аз казвам, какво вярвам. Звучи много общо, много клиширано. Обаче аз не искам да го лъжа, да му кажа всичко е наред, защото не всичко е наред. И благодарим на Бога за нашите родители, те много ни помагат. Знам, моите родители са много добри към мене. Притворям, че и вашите. Слава на Бога за тях. Значи, третото нещо. Второто е да сме изпълнени със Святия Дух. И Святия Дух в нас е духа на вяра. Ти вярваш и понякога имаме тая убеденост, че нещата ще станат без ума ни да участва и просто да имаш обяснение в ума си как пък ще станат. Обаче в духа ти има тая увереност и това е духа на вяра, който Святия Дух имплантира в твоя дух. И ти имаш този дух на вяра. И това е духът, с който героите на вяра в 11 глава на Евреи са побеждавали. Духът на вяра. Това е дух. Това не е просто мисъл, това не е просто нещо от нас. Това е от Бога, дух на вяра. Така че можеш да можеш, Господи, искам да ме изпълниш с дух на вяра. Обаче това значи да говориш това, което вярваш. Нали? Да имаш тая смелост. Така. Трябва да познаваме добре, по-добре, нашето наследство в Бога. Да познаваш по-добре Божиите обещания. Вярата изцяло се обляга върху Божиите обещания. Това е едно от условията, да имаш библейска вяра и да познаваш Божието Слово и Божиите обещания към тебе. Или да познаваш завета си с Бога. По-точно завещанието на Бога към тебе и към мене. Ако не познаваме Божиите обещания, пак казах, трябва да идваме при Бога с обещанията му, а не с нуждите си.
Така че Божиите обещания са нещо, което ни напомняме на Бога като деца. Тате, ти ми обеща. Нали, ти ни му кажеш, абе, нали му обеща. Не, не с арогантност, но Бог иска да му напомним това, което е обещал. В един от псалмите, мисля, че беше, се каза, Бог е издигнал своето си или обещанията си повече от самото си име. Вижте, Бог си държи на думите. Аз колко се замислих, колко неща обещаваме, не ги изпълнявам. Напълно пана срам. Обаче, когато Бог обещава нещо, той има предвид, че ще го изпълни. Така че Бог не е против да идваш при него с обещанията. Напротив, той се радва, когато му напомниш това, което е обещал. Това значи, моят син е чел словото ми, той познава сърцето ми. Той знае в тази ситуация, през която преминава, какво съм обещал. Това говори за него, че ти имаш добро отношение към него самия, ти му се доверяваш. Така че това не е арогантно, но това е взаимоотношение. Отиваме при Бога с неговите обещания. И колкото повече знаеш от обещанията му, има над 7000 обещания в Библията за нас. Не знам колко обещания помниш и знаеш, че Бог има за тебе, но това не е заради самите нас, макар че е и за самите нас. Но това е, пак ви казвам, за да може да бъдем по-полезни за Бога и за Неговото царство. Бог се нуждава от хора, които живеят в Неговите обещания. И така че хората, които им казваш, вярвай в Бога, той ще отговори. Той да погледне на тебе и да каже, вярно, щом на тебе отговорил, що па да не ми отговори и на мене. Научи ма как ти получаваш отговорите си от Бога. И ти можеш да го научиш. Ма трябва да имаш опитност в тази посока. Следващото нещо. Твоята позиция, кой си в Исус Христос? Това, което събаря изключително много вярата ни, е това, че ние загубваме ориентация. Кой съм аз в Исус? Кой съм аз? И дявола ти казва, никой не си. Виж, че днеска се греши пак, какво се молиш на Бога? Първо се опре живота, стани съвършен и тогава се моли на Бога да ти отговори. И това е капан, хора. Това е капан. Голям капан. Ние сме Божии деца, дори когато бъркаме. Падаме или ставаме, или Господи сме, казва апостол Павел. Падаме или ставаме, което значи ще падаме. Не, че е хубаво да падаш. Обаче няма как да се научиш да ходиш, ако не падаш и не ставаш. Това е в част от живота ни. Да правите усилия да бъркаме. И това е окей. В смисъл, продължавай да се учиш. Не грее на паданията, просто продължавай да се учиш. И ще успееш да проходиш с Божията крачка. Нашата позиция в Бога ни държи в тази увереност да стоим пред лицето на Бога с тая смелост, за която говори автора на Евреи в 4 глава. Да пристъпваме с смелост пред престола на благодата. С смелост. Не знам колко от вас, като се молят и просто поглеждат към небето с усмивка към Бога. Или, аз грешника. Ми спаси се, като си грешник. Време е да пристанеш да мислиш по този начин. И има един стих, някой ще каже, Христи, тези неща. Събудете се към правдата и не се грешавайте. Чували ли сте го този стих? Думата правда е праведност. Събуди се към праведността. Имай съзнание за праведността на Бога в себе си. Ти вече не си грешник. Ти си Божията праведност в Исус Христос. И ако мислиш като праведен, ти ще действаш като праведен и ще имаш дела на праведност. Какъвто казваш, че си, такива са ти делата и моите. Не можеш да казваш, нищо не става от мен, ама как искам да успея в живота. Няма да стане. Просто не можеш да пиеш спирачка и да даваш газ на колата едновременно. Тая кола ще се сипи накрая. Така че, нека да имаме съзнанието, което Бог иска да имаме за себе си. Нито повече, нито по-малко. Така, и последното нещо. Още не има. Нашите отговорности. Думата вярвам и думата вярност идват от един и същи корен. Така че, когато казвам аз вярвам на Бога, това значи аз съм верен на Бога. Аз съм верен да следвам неговите начини за моя живот. Аз съм верен на Бога да се покорявам на неговото слово. Думата ни вярвам е свързана с корена и с глагола ни вярност или отстъпване. Когато кажеш аз не вярвам, това е просто ти ми кажеш аз отстъпвам от Бога в тази посока, в тази ситуация. Аз просто отстъпвам от Бога. Павел казва, ние не сме от тия, автора на Евреи, може да е той, не сме от тия, които се дърпат назад, отстъпват, казват, че не вярват, не могат. Ние не се дърпаме назад с нашото неверие и неможене и се погубват, а от тия, които вярват и душите им се спасяват. И последното нещо, да познаваме характера на Татко, на Бог Отец. Цялото служение на Исус беше свързано, докато служеше на земята, да покаже на хората кой е неговия Татко, чрез това, което той правеше към хората. Той каза, който е видял мене, каза на Тома ли беше, е видял от моя баща. В Йоан 14 глава. Те казаха, покажи ни отец, и достатъчно не е. Един вид, ти тук е хубаво и прикажа, ама искам да видим баш Бога, нали? Отец. Той каза,
Толкова време сте с мен, нема ли познавате? Не го ли познавате? Аз до сега не съм правил нищо, което той не е правил. Така че Исус показа характера на Отец. Исус е същия какъвто е татко, Отец, Бог Отец. По същия начин. Копия се, едно е. По един и същ начин действат и мислят. И Иоанн 2.4. Този, който казва, познавам го или познавам татко, а не изпълнява заповедите му, е лъжец и истината не е в него. Но ако човек се подчинява на словото му, значи любовта му към Бога наистина е достигнала до съвършенство в него, ето как може да бъдем сигурни, че сме в Бога. Той мисля, че съвременния пилот. Така че познаването е свързано с покорство. Когато му се покоряваме на това, което той казва да правим, ние разбираме всъщност Божието сърце повече. Но това става от опит, от покорство. И някои хора се спълват в тия стихове. Аз съм се спъл. О, ама аз не ги изпълнявам тези неща. Ми започни да се учиш да ги изпълняваш. Да, може да се проваляш. Обаче стани един, който купне да изпълнява своето му. А не само купне да се оправдава, защо не може да го изпълни. Исус казва, моите заповеди, всъщност Йоан го казва, в 1 Йоан 5 глава, 3 стих беше, а неговите заповеди не са тежки. Не са тежки. Така че, последното нещо е да познаваме характера на Бога и ние го познаваме, като се покоряваме на това, което вече Бог ни е казал да правим и действаме според Словото. Тогава от опит разбираме, че всъщност Бог, дори когато ни изобличава и ни кара да се покараме, е добър Бог. Защо го познаваме? Защото виждаме плода от... След като се покаеш, идва в тебе възстановяване. Нали? И ти кажеш, ей, вярно бе, Бог като ми казва, че трябва да се покая това, защото ме обича. Но как го разбираш? От пастора ли? Не, от личен опит и преживяване. След като се покорил на Словото, покай се за това нещо. Така че когато се покоряваме на Словото, ние разбираме от опит характера на Бога. Ние го преживяваме буквално, като опитност. Добре, нека се молим да благословим Бога и да предадем себе си на тия неща, просто да ги правим по неговия начин, които говорихме тази вечер. Господи, ние ти благодарим тази вечер за това, че ти си ни дал възможност да живеем, както ти си живял на земята. И ние изповядаме, че ние не можем да вършим нищо, освен това, което виждаме, че ти вършиш и ти искаш ние да вършим, Господи. Ние искаме да бъдем ограничени от това да вършим само това, което ти искаш за живота ни. И нищо по-малко, и нищо повече. Така че, татко, в името на Исус, ние приемаме това иго, това бреме, да бъдем ограничени в това да вършим само твоята воля. Не нашата воля, не това, което на нас или на хората им се иска да вършим, но това, което ти искаш да вършим. И аз се моля за това, за тази цел, ти да ни направиш духовно виждащи и сърцата ни разбиращи, и ние избираме, след като чуем и разберем твоя план за ситуацията, през която преминаваме, да се покорим на твоите инструкции 100%. В името на Исус. За тая цяло аз те моля, дух на вяра, Господи, да изпълниш всеки един от тая църква. Така че да има тая смелост да се покорява въпреки лошите обстоятелства, когато ти му кажеш какво трябва да прави. В името на Исус, аз ти благодаря, че ти благославяш тия хора, татко. И всеки един от нас ни правиш да растем в нашата вяра и взаимоотношения с тебе. Чрез силата на Святия ти Дух. Амин. Амин. Благодаря ви, хора.